И така. Синдбад мореплавателя, когато се събрали всички гости, подхванал разказа за своето трето пътешествие. Както ви казах вчера, аз продадох елмазите и с печелените пари започнах предишния весел живот. Но дните минаваха толкова еднообразно, че аз отново реших да напусна Багдад и да поскитам по света. Речено, сторено. Накупих всякаква стока и един ден заминах за Басра. Там срещнах много други търговци, все добри хора и праведни мюсюлмани. Качихме се ние на един голям кораб и потеглихме на път. Нашия капитан се казваше Бузурк и беше дебел човек с дълга брада. Отначало духаше по пътен вятър и корабът ни се носеше бързо напред, но една сутрин притъмня от всякъде и се изви грозна буря. Корабът се замята като черупка из морето, върху палубата върхлитаха разярени вълни. Ние помислихме, че загиваме и занемяхме от уплаха. Само капитан Бузурк беше спокоен. Той стоеше пред кормилото и се бореше смело с развилнялата стихия. Към пладне бурята стихна, вълните се укротиха и небето се проясни. И тъкмо, когато всички мислехме, че сме се спасили, капитанът изведнъж започна да се бие по лицето и да си скубе брадата. „Нещастие!“ развика се той. „Бурята ни изхвърли сред опасно течение, което ни отнася към страната на косматите хора. Обитателите на тая страна наподобяват маймуни и никой не може да се спаси от тяхната жестокост.“ И още ни изрекал тия думи, корабът заседна край някакъв остров и от всички страни заплуваха към нас безброй дребни човечета. Те прииждаха като скакалци, цели обрасли в косми, с жълти очи и черни лица. Катериха се по корабните въжета и ги прегризваха с зъбите си. Маймуноподобните същества изпълниха кораба и се нахвърлиха върху пътниците, като грабеха стоката им. „Нима ще се изплашим от тия маймуни!“ извиках аз и измъкнах меча си. „Пази се, Синдбад!“ предупреди ме капитанът и ме хвана за ръката. „За всяка убита маймуна срещу теб ще излязат 100 нови и ще те разкъсат. По-добре да избягаме на острова и да им оставим кораба.“ И ние скочихме на брега, последвани от останалите пътници и моряци, а косматите човечета отвлякоха кораба в морето и се загубиха от очите ни. Дълго стояхме на непознатия остров и се чудехме какво да правим. Като набрахме плодове от близките дървета и заситихме глада си, ние тръгнахме навътре в острова. И както вървяхме, неочаквано стигнахме до един палат, ограден с високи стени. Черните дървени порти бяха разтворени и ние влязохме в широк двор. Посред тоя двор имаше дълга пейка, а наоколо бяха разхвърлени съдове
и оглозгани кости. Тук-там се виждаха жарници с тлееща жарава. Понеже бяхме много уморени, някои от нас се разположиха на пейката, а други се изтегнаха на земята. Скоро всички се унесохме в сън, но по едно време земята внезапно се разтърси и ние се събудихме. Чу се някакъв особен шум и от палата излезе грамаден чернокож човек, висок колкото палма. Очите му светеха като горящи въглени, устата му беше голяма като кладенчева дупка и от нея стърчаха дълги глигански зъби, ушите му стигаха чак до раменете, а ногтите на ръцете му бяха широки и остри като на лъв. Великанът пристъпеше бавно и от тежкото му дишане дърветата зашумоляха като пред буря. Той се приближи, наведе се над нас, грабна ме за едната ръка и започна да ме опипва като жертвено агне. Но аз бях слаб и изтощен и затова великанът ме пусна на земята и взе друг търговец. Като го обърна насам-натам, той остави и него и издигна във въздуха капитан Бозург, който беше най-едър и най-тлъст от всички ни. Людоедът набучи капитана на грамаден ръжен, раздуха един жарник и дълго въртя ръжена над жарта, докато нещастникът се опече. Тогава чернокожият гигант изяде жертвата си, огриза лакомо костите и ги захвърли на двора. После легна на пейката и захърка с такава сила, сякаш наоколо забоботи грамотевица. Когато разбрахме, че великанът е заспал дълбоко, ние решихме да избягаме, за да не ни сполети участта на капитан Бозург. Я вижте тия греди, рекох аз и посочих гредите натрупани в дъното на двора. Да пренесем няколко от тях на морския бряг и да направим сал, с който ще избягаме. Но преди да напуснем острова, ще трябва да убием злодея. Другарите ми приеха моето предложение и докато людоедът спеше, ние измъкнахме тихичко 20 на дълги греди и ги пренесохме на брега, дето ги свързахме здраво с въжета от палмово лико. Така направихме един голям сал. При вечер се върнахме в двора на палата, но за наша най-голяма изненада великанът беше изчезнал. Насядахме около дългата пейка и започнахме да обсъждаме по какъв начин да убием людоеда. И както приказвахме, земята се разтърси и от палата пак изкочи чернокожия изпулин. Той дойде при нас и отново си избра един търговец. Като го опече и изяде, той се изтегна на пейката и захърка като заклан. Това е последната жертва, казах аз, и дадох знак на другарите си да ме последват. Ние нагорещихме до зачервяване 2 ръжена, които намерихме наблизо. Примъкнахме се до спящия великан и със всичка сила забихме нажежените шишове в очите му. Ослепеният людоед скочи със страшен вик и заопипва с ръце наоколо, за да хване враговете си, но ние хукнахме през глава към брега, качихме се на приготвения сал и заплавахме по морето, като гребяхме водата с 2 тънки палми. Великанът викаше и тичаше
и на виковете му се притекоха още двама гиганти, също тъй страшни като него. Те откъртиха от крайбрежната скала по един грамаден камък и ги хвърлиха подирени. Камъните паднаха близо до нас и дигнаха такива високи вълни, че салът се преобърна. Моите спътници се издавиха и потънаха, защото не умееха да плуват. Само аз и още двама по-млади търговци, Ахмед и Хасан, успяхме да се хванем за сала и да се покатерим отгоре му. Вълните отвлякоха палмите, които ни служиха вместо весла, и ние се понесохме по морето, като направлявахме сала с нозе. Така прекарахме нощта, изморени и зъзнещи от студ и призори, съзряхме в далечината някакъв бряг. С отчаяни усилия ние се добрахме до сушата и като се нахранихме с корени и ягоди, легнахме под едно високо дърво и заспахме дълбоко. Събуди ме странен шум, като че някой чупеше орехи с зъби. Огледах се наоколо и недалеч от себе си видях един грамаден змей, който лежеше по корем и лениво хрупаше нещо между челюстите си. От устата на змея се подаваха два човешки крака в сандали и по тия сандали познах краката на Ахмед. Постепенно Ахмед изчезна цял в търбуха на чудовището и тогава змеят запълзя и се скри в отсрещната гора. Какво ли е станало с Хасан, помислих си. Да не би змеят да е изял и него. Ей, Хасан, къде си? Извиках аз. Тук съм, обади се глас отгоре. Повдигнах глава и съгледах Хасан, който се беше сгушил между клоните на дървото, примрял от страх. Качих се и аз на дървото и там прекарахме с Хасан до вечерта, очаквайки появата на змея. Настъпи нощта, а чудовището все не се явяваше. Най-сетне умората налегна Хасан и той заспа, облегнат на един дебел клон с провиснали надолу нозе. Скоро задрямах и аз. Когато се събудих, слънцето грееше високо в небето. Наведох се и подирих с поглед Хасан. На клона го нямаше, само на тревата под дървото се белееше неговата чалма и аз разбрах, че и той е отишъл в търбуха на змея. Останах сам на острова, дълго търсих да се скрие някъде, но наоколо не се виждаше нито пещера, нито друго някое потайно място. Седнах на брега и си замислих как да се спася от чудовището. Неочаквано вълните изхвърлиха пред мен няколко дебели и широки корабни дъски. Аз ги свързах с палмово лико и направих нещо като ковчег. Легнах в този ковчег, захлупих го отгоре пак с здраво завързани една от друга дъски и зачаках. По едно време змеят дойде и като подуши мирис на човешко месо, захапа ковчега и се опита да го пригризе и да измъкне плячката. Но дъските бяха здрави и устояха на зъбите му. Той се разгневи и заудре ковчега с опашката си, ала пак не можа да го щупи. Чудовището напразно се силеше да се добере до мен и най-сетне се измори и с яростно съскане се прибра в гората. Тогава аз развързах дъските, скочих на крака и изтичах на морския бряг. По-добре да се отдавя в морето, отколкото да загина в устата на змея, рекох си. Но в този миг далечината се появи един кораб, носен от попътния вятър. Аз съблякох ризата си
и я размахах високо във въздуха. Моряците ме забелязаха и насочиха кораба към острова. Аз се хвърлих в морето и след малко двама здравеняци ме изтеглиха с въже на палубата. Всички започнаха да ме разпитват как съм попаднал на острова на страшния змей и аз им разправих цялата си история. После ме нахраниха и облякоха и корабът продължи пътя си. След няколко дни ние спряхме край остров Салахит и пътуващите търговци слязоха на брега да продават и да разменят стоката си. Само аз нямах нищо и останах натъжен на кораба. Но капитанът се приближи до мен и рече: ти си сиромах човек и за това аз искам да ти помогна. С нас пътуваше един търговец, когото загубихме и сега не знаем дали той е жив или е умрял. Неговата стока се намира на кораба. Вземи я и я продай. И ние ще те възнаградим за труда. А това, което остане непродадено, ще отнесем в Багдад и ще го предадем на роднините на търговеца. И капитанът заповяда на моряците да извадят стоката на изчезналия търговец. На чие име да я запишем? Попита корабния писар. Запишете я на името на Синдбад, мореплавателя. При тия думи на капитана аз се зарадвах и извиках: аз съм Синдбад мореплавателя и съм жив и здрав. Вие ме забравихте на острова, когато бях заспал и птицата Рух ме отнесе в долината на елмазите. Като ме чуха какво говоря, моряците и търговците ме наобиколиха. Някои ми повярваха, други помислиха, че приказвам измислици. Тогава един търговец се обърна към капитана и рече: помниш ли, когато ти разправях, че съм хвърлил в долината на елмазите половин заклана овца, която орелът изнесе на планината заедно с един човек? Той човек стои сега пред нас и се казва Синдбад мореплавателя. И капитанът се убеди, че аз съм наистина Синдбад мореплавателя, прегърна ме и каза: вземи си стоката и я продай по-бързо, че ще тръгваме. И аз слязох на брега и продадах всичката стока с голяма печалба и корабът потегли отново на път. Много морета пребродих и какви ли не чудеса видях. В едно море плуваха риби, които приличаха на крави и магарета. В друго море имаше птици, които живеят в раковини и излюпват яйцата си на повърхността на водата, без да излизат никога на сушата. Със същия кораб пристигнах до пристанището на Басра и оттам се завърнах в Багдад. Като завършил разказа за третото си пътешествие, Синдбад мореплавателя дал на Синдбад носача 100 жълтици и го поканил да дойде на другия ден, за да чуе по-нататъчните му пътила и преживелици. Следва продължение.